Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка, което търси топлото и светлото във всеки от нас. В този брой ще си говорим с Мирослав Бачев на темата Ума и сърцето. В миналия брой ние започнахме да говорим с нея с Георги Жеков, но тук сега ще продължим да я развиваме. Здравей, Мирослав! Здравей, Калуяне! Радвам се, че ни гостуваш. Да, благодаря и аз много за поканата. Да. Виж, предаването Свещичка търси топлото и светлото. И някакси точно по темата, нали? Да, да. Топлото в сърцето, да. И светлото в ума. Точно така, точно така. Сега тази тема е много интересна. И още преди години в мен се беше зародил въпросът, всъщност, кое определя от двете, кое е другото. Кое е по-силната страна на човека, но смятам, че ако темата се зададе с или, тя става малко или много едностранча. И според мен, между двете формули, следвай сърцето си и мисли, или следвай ума си, няма никаква дилема. И така ще се опитам да кажа защо. Този въпрос има, според мен, може да се разгледа от две страни. Едната е обективна страна и една е субективна страна. Да започнем първо от обективната страна на въпроса, която според мен включва и една историческа препратка, която един мозък, който може да направим, за да си обясним защо и как са възникнали двете така тенденции, бих казал, двете основни нагласи по този въпрос. Формалната логика, тип Аристотелевата логика или, която от два обекта или от две мисли А и Б е вярно или А или Б, вече е ясно, че в много случаи е неприложима към множество аспекти, особено на социалната и на хуманитарната действителност. От друга страна обаче логиката, която набляга на само на и А и Б са верни по някакъв начин, също не е изцяло приложима. Например, в Библията се казва, как беше стиха, не можеш да служиш на двама господари, или служиш на Бога, или на мамона. На мамона, т.е. като символ на някакво външно богатство, светска власт и светска слава. От друга страна обаче Христос казва, перифразирам, добре да си направите приятели от богатството на неправдата. Значи, и там срещаме някаква своеобразна библейска диалектика. И от една страна или Бога, или мамона, от друга страна направете си приятели от богатството на неправдата. Сега, по отношение на темата ум-сърце, мен също да разгледаме от гледна точка на библейските стихове, от гледна точка на някои индийски школи, тъй като това са две основни направления в, как можем да речем, западна, а другата източна нагласа на съзнанието. В Библията, например, както Стария, така и в Новия Завет, сърцето е център на душевността и на азовостта, ако щем. Действително, интуицията в библейски смисъл също е свързана с сърцето. Много често се срещат стихове, библейски стихове, като помисли в сърцето си, или неговите помисли в сърцето му бяха такива и такива. Това в мен будише един недоумение преди време, как така може да се мисли с сърцето. Действително се оказва, че за Библията сърцето е основният център на човека, не толкова ума. В Новия Завет има три нюанси към ума, но пак се съдържа същата тенденция. Тъй като от друга страна пък стих като само чистите по сърце ще видят Бога, отново препраща към сърцето като основен орган и на боговидението, на богопознанието, на богосъзрецанието и така нататък. Сега обаче доколко това е адекватно в днешния тип условия, когато вече имаме напреднал духовно познание, ще видим малко по-нататък. Сега, от друга страна, ако си припомним някои индийски тенденции в индийската религиозна философия или духовно познание, в някои от школите, например в една от панишадите,
панишадата, последната част на всяка веда, в една от панишадите се твърди, че умът е сетиво. Подобно на другите не пет сетива. И там има една тенденция, в която сърцето като че ли е основен фокус на цялата на духовното съзръцание, на духовното познание. Въпреки че нали, веданта философията от друга страна пък е рационална по характер, там ума е преобладаващ. И обратно, бхакти тенденцията на бхакти традицията, сърцето е основното и там е той е основният орган на богопознанието. Но все пак, когато днес чуем призив като следвай сърцето си, в този смисъл, ако направим този исторически мост и аналози към както към някои индийски схващания за сърцето и за ума като нещо, което не само помага, а напротив пречи на духовното познание. Защо? Защото когато имаме в съзнанието ежедневно тип съзнание, имаме непрекъснат поток на мисълта. Той поток на мисълта всъщност ни пречи да осъзнаем кои сме и въобще пречи на цялостното ни духовно познание. Дали обаче е така? Е нещо, което смятам в хода на разговора да изясним. Дали това е изцяло правилно, което се смята в тая нагласа на индийската философия. Какви са аргументите на максимата следвай сърцето си? Според представители на тази максима, с ума са свързани много отрицателни явления в социалния живот. Съжалявам, че предаването набляга на топлото и светлото, съжалявам, че трябва да кажем някои такива неща. Но, например, това са рационалната страна на войните, на въоръжаването, на някои аспекти на икономическия живот. Въобще всичко това, което е тънката пресметливост на ума, т.е. ако морала се гърди само на някаква хитрина и пресметливост, кое е по-добре за мен и кое е по-зле за мен, т.е. пак нещо рационално ориентирано, то в този случай ума се оказва нещо, което трябва да бъде игнорирано за сметка на сърцето. Какви са аргументите на следвай ума си или мисли? Казва се, че сърцето е символ на някакъв страстен живот, страстен смисъл на нещо, което пречи на духовността, на прекомерните желания и така нататък. Тоест нещо, което трябва да бъде контролирано или управлявано от умствения живот. Сега, обаче, се струва, че можем да разгледаме темата и от друга страна. Сърцето, ако го схванем като място, което е изразява любов, приемане, отвореност, добротворство, т.е. всичко, което е свързано с алтруистичната нагласа на човека, тогава ми се струва, че е добре да следваме сърцето. И обратно, ако ума свържем единствено с така егоистична нагласа, т.е. пресмятам какво е добре за мен, какви ползи ще имам от нещо, каква полза няма да имам, нали, по-добре да не следваме в този смисъл ума си. Така. За сега изглеждаше, че защитавам сърдечната линия, нали? Следва с ръце си. Всъщност обаче това не е съвсем така. И сега, според така нашата диалектична нагласа, да обърнем нещата обратно. С ума е свързана логиката, разбирането на божественото. Тоест, когато говорим, че имаме понятие за божественото, това е един умствен процес, това не е процес на сърцето, само в ума има понятие. Когато имаме идея за нещо, за каквото и да е, това е умствен процес. Ума е, от друга страна, преодоляване на страстните желания на сърцето, нали така? Според мен да. Да знае човек какво е Бог, какво са ангелите, трябва да има определено понятие за това в ума си. Освен това, тези неестествени желания, за които говорим, също би следвало да бъдат контролирани, дайде да кажем малко по-меко, управлявани от умствената енергия, за да не се превърнат в нещо, което пречи на духовния живот. Сега обаче, тук са, като че ли се появява объркване. От една страна, сърцето има и добри страни, и лоши страни. От друга страна, и умът има добри страни, и лоши страни. И в този случай човек може да се обърка, тогава какво? Да. какво да следваме тогава, едното или другото?
В тази връзка, ако и приемем, че ума бива два вида или има две страни, т.е. виш манас, виш ум и ниш манас или ниш ум, и сърцето, което пред мен също има две страни, най-малко две страни, една по-висша божествена страна, наречена още разумно сърце, и една по-ниша страна, свързана с точно този страстен и живот и неестествени желания, то в този смисъл ми се струва адекватно да разберем как тези две страни на едното и две страни на другото са свързани помежду си или кое трябва да управлява. И аз предлагам следната двойна диалектичност. Предлагам следното. Ако говорим в разделителната линия истина заблуда, бих казал, че заблуда е, ако нишия манас или разсъдъка управлява разумното сърце или божествената страна на сърцето, както и ако страстният живот на сърцето и естествените желания биха управлявали или биха се опитвали да управляват или да не се вслушват в нашепванията на висшия манас, на разума. Това е заблудата. Какво е истината? Истината, според моето предложение, е ако нишия манас се вслушва в призивите на разумното сърце, на божествената страна на сърцето, и естествено отговора на четвъртото е, ако страстната страна на сърцето или неестествените желания или тази ниша страна на сърцето се вслушва в нашепванията на висшия манас или на божествения ум. Смятам, че така обяснено и така казано е темата става малко по-пълноценна и тогава заблуда истина не са единствено в логиката на или едното или другото и им така може би някаква балансираща тенденция между двете. И аз благодаря, че обърнахте внимание с Гошо Жеков на тази тема, която и мен вълнува от много време. И също бих казал, че тук, например, според учителя Петър Дънов, не можем толкова строго да определим едната или другата тенденция. Той има призиви както за едното, така и за другото. Защото много често е казвал, че ума се занимава с нещата, които са отвън, външната страна. Сърцето се занимава с нещата, които са отвътре, които са за чувствения и дори съзнателни живот, но вътрешно съзнателни живот. Нали, от една страна той наистина много често ни казва, че трябва да мислим повече и всъщност мисленето ни да определя емоционалния ни живот. От друга страна обаче много често е държал на баланса между двете сили, между ума и сърцето. И според мен идеалният вариант, ако може така да се каже за завършек на всичко казано до тук, идеалният вариант би бил тези две основни сили в човека, ума и сърцето, да бъдат синхрон, но кое е да бъде синхрон? Висшия манас, висшия божествен ум да върви със синхрон с разумното сърце. Когато те двете вървят в синхрон и си помагат едно друго, това би бил идеалният вариант на истинността по отношение на двете тенденции. Много интересно предложение. Знаеш ли какво си мислих обаче, Мирослав? Ти казваш, може би такъв много идеален случай, когато разумното сърце и висшия манас си се подкрепят. Но всъщност, може би, е съвсем съвършено, когато висшия манас води неразумното сърце, а разумното сърце води нишия ум. Тоест, Да, не на кръстосан варианта, на паралелен. За да може да се облагородяват и тези четири елемента едновременно, които така или иначе ги има в нас. Да. Би могло и това да е, идеалния вариант. А някой ден, да, може би когато виж нишия ум се слее с висшия и неразумното сърце стане разумно, тогава може би стане точно това, което ти казваш, някъде в далеч, когато стане едно. Да, очакваме тази епоха, но между другото има още един аспект темата, тъй като тук като че ли се концентрираме върху тези две основни сили, сърцето и ума, но в крайна сметка цялостният човек съдържа още един елемент, който е изключително съществен за това да не са цялостен човек, тъй като човекът има и воля, която впрочем
също има така два аспекта, когато така да речем. Понякога се говори за разумна воля и за неразумна воля. Разбира се, разумната воля е онази, която изразява тези божествени желания или разумните желания, свързани с разумното сърце и с нашепванията на висшия ум и съответно неразумната с другите два аспекта на сърцето и ума. И в този смисъл смятам, че ако намесим волята и тези два аспекта на волята, темата би станала първо по-сложна, доста по-сложна, но второ доста по-пълноценна. Доста повече пълноценна. Но това смятам, че трябва да бъде за някакво друго предаване. Да, това го оставяме за домашно на всеки. Надявам се предаването да ви било интересно. Всичко най-добро и до нови срещи! До нови срещи!